вечерни до мене на кревата. Бавно се събуждам пак в непозната стая. Майщуро, ти съм правил стая люка. Ало? О, какво става, бе? Какво става, как си? Добре съм, брат. Ти как си? Добре съм, бе. Разхождам се. Къде си, бе? Бе, до Макдоналдс. До кой Макдоналдс, бе? До Събуе, бе, брат. До кой Събуе? Ами срещу ОМВ-то. До кое ОМВ, бе? Зад Кауфланд, където е. Точно зад Кауфланд. До кое Кауфланд, бе? Срещу Икеята. До коя е тази Икея? До KFC-то, бе. До KFC-то точно. До как... кое е то KFC, бе? До КТБ-то, бе, брат. До кое КТБ, бе? Фалира, бе. Кое? Срещу Техномаркет. Точно срещу Техномаркета. До кое Техномаркет, бе? Точно до Хепито, бе. До Хепито точно съм. А до кое Хепи, бе? До Лидъл, бе, брат. До Лидъл. До кое Лидъл, бе? Точно срещу Лукойл, как? До кое Лукойл, бе? До мола. Точно до мола. До кое мола, бе? Ами до метро, бе. До метро. До кое метро, бе? Е, до билата, как била? До билата. До кое била? Точно до Макдоналдс. До Макдоналдс. А до кое Макдоналдс, бе? До Лукойл. Ами точно до Макдоналдс. А, фастък си, бе. До Макдоналдс. Какво е фастък си? От